Ученици, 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 внимавайте какво пишете по тея тестове, че много си проличава кой колко знае. Да, тук държа листа да не казвам на кого и Банчо се казва. Ми написал той, че България е създадена 691. Еми как ще е създадена България 691? Бе ти чуваш ли се? Внимавайте, внимавайте, че много смехоти виждам тук, ама много. То пък смях след смях, след смях, след смях. Двойки ще има май. Да, така ми се струва на мен. Оле, още един. Тук виждам написал 1681. Не се научихте, бе, не се научихте. Ще се смея, аз последна ми се струвам. Айде поправяйте, че да не ви поправя аз.